Здравейте и от мен, дано да е много хубав денят ви. Първата среща днес при мен е със световната звезда и емблема на сериала Дързост и красота Рон Мос. Актьор, продуцент и музикант, а на 2 септември ще можем да го видим в Античния театър в Пловдив, където ще изнесе концерт заедно с Мария Елена Инфантино. Нямаме търпение да ви видим тук. И както казах, цяла България ви очаква. Ще ви върна малко назад във времето. Истина ли е, че сте гледали интервю на Битълс по телевизията и сте решили да станете музикант? Те бяха толкова невероятни, нови, модерни. Аз съм отраснал с класическа музика, джаз музика, фолклорна музика, а рок-н-рола ме грабна и исках да бъда Ринго. Просто исках да бъда Ринго. И изградих, направих си сам барабани от кутии, картонени кашони. Бях на 11 годишна възраст, вече си бях направил барабани. И така, родителите ми, и те бяха прекрасни, виждайки колко съм въодушевен, ми купиха комплект истински барабани. Свирих доста време в Лос-Анджелес и околностите, клубове, където допускаха деца като мен да свирят по партита. След това започнах да свиря и на китара, на бас-китара. Научих бас-китарата, защото исках и да пея, а с барабаните не беше много удачно. А и в групата имаха нужда от човек, който да свири на бас-китара, и така започна всичко. Животът ми стана изцяло музика. Изцяло музика, да. След това формирате плеер и започвате да обикаляте по турнета с Ерик Клептън, Хартс, с Литъл Ривър Бенд, Джинго Валиели. Какво е да си на турне с Ерик Клептън? Беше невероятно, истинско изживяване, да може да обикаляш на турнета с по 25 000 души пред теб всяка вечер. А Ерик, очевидно, той има толкова много публика, той може да събере тази аудитория. И ние подгрявахме, но още тогава имахме песен на първо място в класациите на щатите. Baby, come back! Baby, come back! И тя ни отвори пътя към голямата сцена. Началото на успеха ни като рок-н-рол група. Всъщност, ние доста време бяхме свирили, за да достигнем до този етап, до този момент, но изглеждаше сякаш сме нова група. Но нали, живяването не винаги е така, както сме си го представили. Вие сте икона. Името ви е синоним на дързост и красота в целия свят. Как получихте ролята? Ами получих ролята по стандартния начин, на кастинг. Тогава, честно казано, нямах дори костюм за кастинга. Взех костюм на заем, който ми беше 3 размера по-малък, отколкото трябваше, но някой ми каза, че трябва да изглеждам като братята Брукс. Обадих се на приятел и казах: извинявай, ама какво е костюм като на братята Брукс? Този човек е модна икона, а аз нищо не разбирам от мода. Нищо. Но влизам, виждам подредени хора, които ми се усмихват толкова широко, и 2-3 пъти се явих на кастинг и ми казаха: ролята е твоя. И всъщност разбрах от Ли Бел, която беше един от създателите на сериала, от нея разбрах, че в момента, в който съм влязъл и минал през вратата, те са разбрали, че съм техния Рич. И всъщност много се радваха, че са ме намерили. Аз бях много радостен, че прекарах времето толкова години с тях. 25 години. Решавате да напуснете сериала след 25 години. Какво се случи в последният ви снимачен ден? Ами много интересна история, много духовно изживяване, ако мога така да го нарека. Няколко седмици преди това взех решение, че ще напусна. Трябваше да взема решение. С жена ми претърпяхме инцидент, злополука, която промени изцяло нещата за мен. Бях ранен. Доста неща се случиха. Няма да навлизам в подробности. Ще го давам по същество. Но казвах, че се чувствам като прероден. Защото знаех, няколко седмици преди това реших, че е крайно време да направя
е нещо друго. И говорех и за прераждане, и последния ми ден всъщност започвахме снимки в 11 сутринта. Поглеждам часовника в гримьорната. Там пише 9:42. Поглеждам ръчния си часовник, на него пише 11 без 10 и осъзнах всъщност 9:42 във вторник, тогава съм бил роден, в този час, в този ден, така ми пише факта за раждане. И във вторник сутрин, в 9:42 в гримьорната ми, часовникът беше спрял точно на този миг, отидох при продуцентката, казах и го това, и тя дойде в гримьорната, свали часовника от стената и каза: «Вземаш го с тебе. Това е знак на съдбата». Така или иначе си го бях купил аз. Беше си мой. Но все пак това беше символ на прераждането, което се случваше тогава. И това е само едно от многото случайности, знаци, които или забелязваш, или не. Но беше един от многото.